Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Сега към една тема, която реално вълнува всички нас, независимо дали имаме ипотечен кредит, дали опитваме да вземем такъв или пък имаме депозит в някоя банка. Преди няколко дни БНБ публикува данни за жилищното кредитиране. Оказва се, че ръстът му е с над 20%. За година банките са раздали над 5 милиарда лева на домакинствата. Това е силно обезпокоително според различни анализатори. Какви са рисковете? Разговор с финансиста Любомир Дацов и управителя на кредит център Тихомир Тошев. Здравейте! Добро утро! Здравейте. Здравейте, господин Тошев. Първо, защо се избиваме да взимаме жилищни кредити, господин Дацов? Какво е вашето обяснение? Знаете ли... Истината е, че не се избиваме и много важно е тук да уточним следното. Този 20% ръст, той реално идва повече от ръста на цените на имотите, защото това е 20% ръст на обема изтеглени ипотечни кредити. Ако видим броя на изтеглените ипотечни кредити, той е с 2% по-нисък от миналата година. Тоест, реално ние имаме по-малко изтеглени ипотечни кредити, малко по-малко, само 2% е спада там. А ръстът идва от ръста на цените, не от това, че ставаме по-смели и теглим по-големи кредити. Просто цените на имотите отидаха нагоре и затова ипотечните кредити също следват това, тъй като те обикновено са процент от стоимостта на имота, който купуваме. Но все пак си ставаме достатъчно смели, след като имаме тази наистина смелост да изтеглим по-голям кредит, нали така? Да, защото заради високата инфлация, заради ситуацията с COVID, заради ситуацията на пазара на работна ръка в България, където безработица почти няма в момента, работодателите последните две години дигнаха доста доходите. По-високите доходи позволяват тегленето на по-големи кредити. По-високите цени на имотите също предполагат тегленето на по-големия кредит. Но нека да кажем още нещо много важно, защото аз като цяло не съм съгласен с повечето анализи и статистики, които се вадят, които се гледат просто цифрите. 50% от сделките на пазара, сделките с имоти, са с кеш, изцяло с кеш, без ползване на кредит. Само 50% от сделките на имоти са с кредит. Трябва да сме много внимателни, когато говорим, че трябва да се регулира нещо, че има балон. Да, за мен цените на имотите вече няма на къде да растат и трябва да спрат да растат, защото ако погледнем и пазара на имоти, ще видим другото нещо. 6 поредни 3 месечи, 18 месеца, ние имаме намаляване на броя на сделките с имоти. Все повече хора с България, с доходите си, не могат да си позволят да си купят имот в България. И това скоро ще доведе до един по-голям застой на пазара. Но не бих казал, че в ипотечното кредитиране имаме някакъв сериозен проблем, какъвто доста от анализаторите показват. Добре, да чуем какво мисли господин Дацов. Имаме ли проблем с ипотечните кредити? Нека да кажа, че аз гледам на въпроса от друга гледна точка, т.е. макроикономически. Мен по-скоро ме интересува системния риск, не толкова това, което колегата го интересува, тъй като той, това му е бизнеса в края на краищата, нали, самия тип на кредитирането, структурирането и така нататък. Ако погледнете статистиката, ще видите, че единственото нещо, което първо лихвите почти не са се променили през последната една година и едновременно с това са се увеличили рязко обемите, именно жилищното, ипотечното кредитиране. Лихвите са най-низките в Европа. Не само. Да, те са най-низките, защото са от порядъка на 2 цяло и нещо. Да. Или поне толкова бяха последната статистика, която аз видях. Докато лихвата на Централната банка в Европа е по-висока от нашата. Която банките, да. А онова е лихвата, която Централната банка, Европейската Централна банка, рефинансира останалите банки. Тоест, това е една леко абсурдна ситуация, която в край на краищата не може да продължи вечно, така или иначе това ще се промени. Онова, което... Как ще се промени, като отидат лихвите? Ами, вдоре? Лихвите рано или късно... По-скъп продукта. Да, те ще станат малко по-скъпи, но няма да станат чак толкова много, защото тя ситуацията в България ще зависи от действията на Централната банка и от страна на правителството. Може ли до така на по-потребителско ниво да го сведем? Ами... Какъв заем взимат хората ипотечен? Ами, може би колегата трябва да отговори. Аз това, което гледах, около 200 хиляди някъде се е вдигнал средното ниво на заема. Че са се вдигнали заемите, които взимат хората и по тая причина, нали, говорим за повече заеми, които са дали банките, иначе сделките са горе-долу същите, каквито са били, даже с 2% по-малко. Так, средно какъв е заема? Средният размер на кредита за цялата страна все още остава малко под 200 хиляди, 190 хиляди лева, но за София вече към 240 хиляди лева. Това е нормално, в столицата са най-високите цени.
Да, има резон. Наистина сме с най-низките лихви, може би в Европа, но нека да погледнем нещо друго. Спестяванията на българите в банковата система са 78 милиарда, малко над 78 милиарда. Изтеглените кредити от българите са 35 милиарда. Банките са ни свръхликвидни и затова не предлагат лихви по депозитите. Имат ефтин ресурс и следователно държат и ниски лихвите по кредитите. Аз съм съгласен, че в един пазар не трябва да допускаме да се пренавият нещата и да почват да излизат от рамките на нормалното. Ами това щях да ви питам. Банките по този начин не участват ли в формирането на тази върху пазара на жилища? Когато задържа толкова ниски, когато задържа толкова ниски лихви и пак... Може ли аз да обясня? Всъщност ситуацията в България е много нормална. Разликата от това, което се случва в Западна Европа и в България е по начина на образуване на лихвения процент. Обикновено в Западна Европа банките образуват с друг тип надценка. Нали, Юрибор или нещо такова. При нас банките в момента ценообразуват цената на депозита, т.е. на ресурса, който е влязъл, плюс някаква добавка, която да покрива разходите им и да образува някаква нормална печалба. Поради тази проста причина нещата са толкова ниски в България. А ако беше цената на ресурса малко по-висока, щеха да бъдат и крайните лихви по-високи. Но в момента ресурсът е отчаиващо ефтин. Казвам отчаиващо от депозитите. Депозитите по простата тези причина. Тези 8 милиарда, които споменах. По простата причина, че ние продължаваме от всякъде да помпаме икономиката. Потребителски тип икономика, както казахте, продължава в началото на репортажа, продължава заетостта да бъде много висока. През целия този период натиска за намиране на качествени работници продължава да бъде висок и оттам идват и увеличаването на доходите. Дреме, това не е малко нечестно. Хората, които са вложили пари в банките, 80 милиарда, както стана въпрос, и получават нулева лихва срещу тях, това позволява пък на банките да дават страшно много пари под формата на кредит. Да, ама само за това потребителско търсене. Само за жилища. Само за жилища. Ако погледнете другите портфели... И по този начин портфели... да влияят и на пазара на жилищата, нали така? Да, това влияят. Ама това е един тесен процент. Значи, ако погледнете, големия проблем всъщност е, че няма какво да се правят парите в България в момента. Има прекалено много пари. Нали, това, което се опитваме поне от 3 години, е да кажем, че нещо трябва да се случи на централно ниво и с бюджетната, и с монетарната политика и мерките, които там се взимат за ограничаването на това нещо, да бъдат много по-сериозни. Тоест, какво ще се случи с тези пари? Бизнесът в край на краищата, кредитите за бизнеса навсякъде по света са основна част от дейността на банките. Ръста на тези кредити е 2-5-6%. Той е по-нисък от инфлацията за миналата година за България беше от порядъка на 8-9% средна годишно. Обяснението защо хората влагат, заплатите в бюджетната сфера, ако погледнете, са се увеличили с 19,7% за миналата година. Тоест няма някакво откъсване, дори в публичния сектор, няма някакво откъсване на доходите от това, което се случва като раздаване на кредитите в областта на жилищата. Но същевременно бизнеса не взима средства по една или друга причина. Било защото е трудно, или защото няма бизнес, или защото бизнес средата се увеличава. Оставите, че ви прекъснах. Ще скочат ли според вас тази година лихвите по кредитите, по жилищните кредити? Ако БНБ вземе някакви мерки, както се говори, че в момента искат да сложат специфични ограничения само за този сектор. Специално за това нещо. Нормално е да порасне по-малко, ама нали, 0,3 или 0,5 не е някакво сериозно увеличение. И пак да бъде много далеч от нивата. Пак ще бъде от нивата. Всъщност са мерките, които са да се вземат, за да се овладее. Защото тук става въпрос не толкова за риска, който е свързан в банковата сфера и това да започнат да се генерират невъзвръщаеми кредити, отколкото нещата, които всички ние имаме като национална цел, например, влизане в еврозоната, инфлацията, защото всичко това, за което ние си говорим, всъщност е една от причините за генериране на по-висока инфлация в националната економика. Добре, за това ще говорим след малко, само преди това да върнем към господин Тошев. Какви жилища взимат българите през последната година, да кажем? Към
Какъв тип жилище е ориентиран пазара? Да. Най-често. Да. Заради високите цени на имотите, основно пазара се съсредоточи в големите градове, в 10-те най-големи града на страната, и повечето хора, които излизат на пазара в момента и са активни, са хората с по-високи доходи. Затова предпочитаните са тристайните апартаменти, изпревариха поне при кредитирането покупката на двустайни апартаменти. Хубавото на пазара е, че аз последните няколко месеца виждам задържане и успокояване на цените. Аз смятам, че цените на имотите ще останат на тези нива през тази година. Най-вероятно лихвите по кредити ще мръднат с тези 0,2 до 0,5. Но това няма да е съществен фактор. Нека да видим какво ще е ограничението. Да не забравяме, че Европейската централна банка и Федералния резерв отказаха, спряха повишението на лихвите и много вероятно е след няколко месеца да тръгнат леко надолу основните лихви, така че и в Европа лихвите да тръгнат надолу. И това ще видят те добрия пример на България, ще се получат, ще започнат да правят като нас. Ами не точно. Ние си ги научим европейците. Няма какво. Трябва да се подкрепи икономиката, защото някои от големите европейски икономики влияха в рецесия и в един момент се бори инфлацията, но в друг момент трябва да се подкрепи икономиката. Така че аз очаквам един спокоен пазар. Най-важното е хората, какъвто и апартамент искат да купят, внимателно да преценят възможностите си. Нека да помислят, ако този кредит го теглят в момента на 2,5, колко, какво би ще стане лихвата им, вноската им, ако стане лихвата 3,5. Да видят дали могат да си позволят и по-високата лихва и само когато са сигурни и са направили добра преценка, да влизат в сделка, да бъдат внимателни. Годината ще е спокойна и нормална и от към лихви, и от към имотния пазар. Въпросът ми беше, когато банките наистина така са развързали кесията, наистина са развързали кесията и дават без проблем, айде не без проблем, но дават много жилищни кредити, участват ли във формирането на цените на имотите на пазара? Естествено. Това ли е причината Даниел Орер да може да купи преди 3 години за една цена, пък сега да продаде 6 пъти по-скъпо? Това е провокация от ваша страна. Карате ме широко да се усмихна. Едва ли това е причината? Всичко това нещо с този скандал изглежда доста по-различно. Изисква внимание на други хора. Всеки случай едва ли изглежда чисто пазарен. Пазар на тази сделка или това, което стои зад нея. Но не е въпросът това да коментираме. Вижте, първо нека да кажем, че търговските банки много внимателно, защото ние някак си говорим така, все едно, че банките са заслепени, сложили са си една черна превръзка и не виждат какво правят. Най-малко аз и говоря с много от колегите, включително на техническо ниво, не само изпълнителни директори в банките. Те всичките са много наясни, че има рискове и внимателно следят този пазар. Има поне 5-6 показатели вътрешни, които всяка една банка използва за следене на пазара като съотношение и така нататък. Най-малко нивото на дълга, който има всеки един човек към дохода, който е в момента, общите тавани за които са вътре в самата банка за финансиране на този дейност, тъй като част от портфейл отива за това нещо, но много други... Може ли да се надуе балон от уник... Не мога да... Не, всъщност мога да спомня. От уник кредит предупреди един от менеджерите преди време. Не знам дали правилно беше разбран или не. Те предупредиха, че по-скоро... Че съществува риск с имотния пазар. Те предупредиха, че по-скоро цените са по-високи, отколкото е нормално. На имотите. На имотите. Но ако погледнем поне към момента, няма данни, някаква опасност като показатели, от гледна точка на показатели, за този сектор, за да започнат да се формират невъзвръщаеми и лоши кредити. Как очаквате да се намеси БНБ? Управителя каза в интервю за БНР, че сега много внимателно ще помислят в следващите месеци по какъв начин и дали да се намеси. Вижте, като механизъм това кредитиране има проблем, защото то помпа допълнително инфлация. Тъй като цените на имотите се пренасят в крайна краищата на кошницата на инфлацията и се отчитат в този индекс. А инфлацията е свързана с приемането на евро. В еврозоната. И може да стане така, че ако се напомпа много голяма инфлация, бляна на Костадин Костадинов 2042 година да се окаже верен. Ами той не е само негов блян, защото аз не виждам много политици, които да реално да предприемат някакви стъпки. Значи, какво прави Министерство на финансите? Министерство на финансите помпа инфлацията, защото то изцяло обърнато към потреблението. Тоест, какво правиш по-различно от това, което правят в момента банките?
Нали, цялата бюджетна политика е насочена към помпане на потреблението. През по-големите дефицити, през структурата на самите разходи, през това, че създаваш допълнителни разходи на бизнеса, мога да ви посоча три такива, така, които струват това, много пари, които това се пренася в цените на продуктите. Аз не знам защо някой си мисли и очаква нещо по-различно от това, което се случва в момента. Тя ще продължава няма как да се помпа тази инфлация няма и как тази година. Или поне няма да спадне толкова бързо, колко на нас не се иска, за да покрие критерия. И проблема е с действието... 25 за еврото е невъзможна дата. Да не казваме така. Значи, аз бих искал да влезем. Но 2027... Но ми се струва, че към момента, спрямо политиката, която се води и недостатъчно смелите действия, това почти вече изглежда трудно постижимо. Не смятате... Трудно постижимо, така го... Да, така. Трудно постижимо. Да кажем, смятам, че има някакви около 15 или 20% шанс за влизане в еврозоната. Не дай си Боже, следващите 2 или 3 месеца нещо тук да се обърне, да имам отрицателна инфлация изцяло, така че да покрием критерия. Защото аз не мисля, че някой ще направи компромис с критерия, както се опитват много хора да се изказват или да спекулират в тази област. А 2027 година? Ми зависи каква политика. Вижте, зависи как се продължи. Значи, инфлацията и другите неща, това е резултативна величина. Тя не е следствие на нещо да ти падне отгоре. Получаваш това, което правиш. Значи, не може да правиш дефицити и всеки да ръкопляска и излизат нашите политически мъже и разправят какви големи успехи са постигнали. И всеки, който разбира малко в тази сфера, леко се чувства смутен от тези изказвания или го избива на смях. Нали, което е същата хистерия в случая. И ако се случая. Върнем към... Нали, няма как при този тип политика, която се прави, ако щете дори и БНБ дават добри сигнали, те са горе-долу на правилната посока. Дават, ама те са самотници. В каква посока работят БНБ според вас по отношение на еврото? Искат ли прави ли необходимото БНБ за това България да стъпка по стъпка да се приближава към еврозоната? Вижте, двете политики, фискалната и монетарната, трябва да върват в една посока, за да има разлика. БНБ това, което прави, е тя според мен е оставена сама, тъй като фискалната политика е диаметрално противоположна на това, което трябва да се прави. Питам ви, защото мнение на бившия финансов министър, вече много бивш Симеон Дянков, е, че този гуверньор на БНБ и това ръководство нямат интерес България да се присъедини скоро към еврото. Най-малкото, защото ще отнеме правомощия от самата банка, обясни той. Това всеки един, това е спекулация според мен. Всеки един гуверньор може да се каже, че няма да има такъв интерес. По-скоро тук нещата са свързани с специфичната политическа обстановка. Значи, никой гуверньор, независимо, че се води много-много независимост от политическите сили, няма да отиде рязко срещу политиката, която се води официално в държавата от основните политически сили. Тоест, ако нямаш политическата подкрепа за такива мерки, ти няма да ги направиш до край. Защото, да кажем, БНБ има малко по-силен инструментариум и мерките, например, биха могли да бъдат по-крайни, ако искат да свалят инфлацията. Защото, например, не е моя работа, но попитайте някой правил ли е и в БНБ, и в Министерство на финансите, симулация при какви стойности, ниво на дефицит, ниво на резерви, може да бъде постигната тази инфлация. Правено ли е според вас? Определено. Те имат капацитета, имат умни хора там работят. Дали го правят? Естествено, че е правено. Едно е да искаш, друго значи, да можеш. Естествено, че е правено, но това не е за широката публика. Просто казвам, че има възможност, макар че вече е късно, защото има така наречените лагове. За краткосрочните мерки, обикновени лаговете, лак е във времето разликата между взимането на една мярка, влизането и в сила, до проявата на ефекта. Това нещо се нарича лак. Значи за неща, които са
не са структурни мерки, а са такива краткосрочни. Обикновено това става от месец до 3 месеца. Проявата на тези мерки. Тогава, когато трябва да се вземе структурна мярка, която има въздействие върху разместване в структурата на определен сектор, това е минимум от 7 месеца до година и половина. Ние така, в момента, ние се нуждаем от структурни мерки в момента, т.е. повечето от мерките, за да се получи сега ефекта на април месец с инфлацията, трябваше да бъдат взети още миналата година. Да. Ние финансирахме с близо 3% дефицит тази година бюджета. Какво да му говорим повече? Последния месец колко бяха разходите? При стандартни... Вчера беше на гости в Нова телевизия, предаването на Фокус Асен Василев, който обясни, че голяма завист е именно заради добрите резултати, които е постигнал той с бюджетния дефицит, че се обясняваш, че може да стане 6-7%, ето докарахме го дори под 3%. Нали? Това са много некоректни спекулации. Нали? Той е политик, сметки, може да си позволи да говори каквото иска, но това е дълбоко невярно. Казвам го неоткрито. Всъщност, трябваше да бъдат, дори да има превишение или около нулата дефицита за миналата година, ние 3%. Максималното това, което те наречена средносрочна фискална цел, която е установена за България, тя е минус 1%. Над нея не трябва да се излиза. А това, което се спекулира, беше един бюджет, който служебното правителство внесе без да променя политиките. 7% ли, и им каза, да, около 6%. Им каза, ако вие не вземете мерки в парламента, това ще стане. И вкара един списък с мерки, които след това те взеха същите тези мерки. Така че спекулирането с това какво е вкарало служебното правителство е дълбоко некоректно и нечестно. Добре. За финал само искам така пак потребителски да го отнесем. Онова, което каза господин Тошев малко по-рано в предаването, че цените на жилищата най-вероятно няма да се увеличават в следващите месеци. Вие също ли мислите така? И още един въпрос, само наистина, макар че са два въпроса, ще помоля за кратък отговор. Нулевите лихви по потребителските кредити ще останат ли нулеви? Значи, вижте, по няма... По депозитите, благодаря ви. Зависи от действията... Това е по втория въпрос. Зависи от действията на Централната банка. Ако тя дигне прекалено много резервите, може да принуди част от банките да се борят. Защото в момента има толкова много пари. Така да че няма конкуренция. Да се борят за пари. Но в момента, на етапа това не им е необходимо. Но аз не вярвам те да го направят, защото това би изисквало политическа подкрепа за такава стъпка. Иначе заетостта изглежда ще си остане на това ниво. Ръста, макар и не много висок, ще продължи да съществува. Тоест, тази година няма причини нещата да се променят значително, нито нагоре, нито надолу. Благодаря ви. Това беше разговор с Любомир Дацов. Тихомир Тошев включихме дистанционно. Останете с твоя ден след кратко прекъсване. Се връщаме обратно.